Добре дошли в студиото на Бизнес темите. Продължаваме с акцента от деня. 2018 година ще донесе значими промени в сектора на системите за управление на бизнеса. Това ще стане под влиянието на технологии като интернет на нещата и бързото развитие на сектори като електронната търговия. Облачните технологии продължават да оказват засилващо се влияние върху ERP системите. Сигурността и защитата на личните данни се налагат като все по-ключов фактор за сектора, а липсата на достатъчно кадри си остава основното предизвикателство пред фирмите от бранша, пък и не само там, пред цялата българска икономика. Това е накратко картината, която специалистите представят в своите прогнози. Един от тях е мой събеседник днес в Бизнес темите, Александър Хаджидимитров от Team Vision България. Здравейте! Здравейте! И добре дошли! Доскоро говорихме по-отделно за различните видове решения за управление и анализ на бизнеса. Очертава ли се промяна през 2018 година? През 2018 се засилва тенденцията към все по-голяма интеграция на различните системи, които ползват фирмите. Нали, ако преди 10 години говорихме за отделна ERP система, отделна складова, преди това отделна счетоводна, отделна CRM система, в днешно време вече все по-често говорим за облачно решение, където отделните системи са просто едни кутийки, които все повече си взаимодействат с тенденция това да стане една система, която вие просто ползвате отделните модули според вашия бизнес. Отделно пък, даже когато говорим за различни системи, те все по-често си комуникират все по-цялостно в реално време. Нали, докато преди време, примерно имате електронен магазин и беше допустимо той да си комуникира с вашата система няколко пъти на ден, в момента, ако това се случва, просто вие сте извън бизнеса, защото в момента, примерно, ако си представите един черен петък с хилядите продажби, 100 души, като ви купат един артикул, а вие имате 10 бройки на склад, просто вие губите своя пазар следващия път, те няма да пазарват от вас, защото са си изгубили времето. Именно. Да. Добре, както казвате, засилената интеграция ще доведе ли до решение на управление на бизнеса с външни системи? Това ли е облачното решение, за което говорите вие? Ами всъщност, ако преди 10 години вие искахте да имате нова система, която да управлява бизнеса ви, вие трябваше да си купите сървър, вие трябва да си наймете хора, които да ви поддържат вътрешната система. В момента това, което трябва, е да си изберете този доставчик, който е най-добър за вас, този, който ще ви посъветват, това, който прецените, и плащайки си една месечна такса, вие вече получавате системата през интернет, вие я ползвате откъдето искате, било от вашия офис, било когато сте на път, било от таблета си, от GSM-а си. Всичко това го има някъде в облака на вашия доставчик и вие просто плащате за услугата да я ползвате тази система. Няма нужда да инвестирате в никаква архитектура вътре в самата фирма. И няма нужда да я поддържате вие. Именно. Плащате на някой, който това му е работата, и знаете, че ще го върши много по-качествено от вашия сисадмин, който другия мес може да не е ваш служител. От друга страна обаче пък тук дали е толкова надежна и сигурна тази система, за която вие говорите? Ами, слава Богу, големите доставчици са инвестирали в тази сигурност и там работят най-добрите специалисти и те ви го гарантират съответно. Интернет се разби много през последните 20 години и вече може да говорим за наистина добра сигурност, има нужните системи. Така че, макар че много хора се плашат, ами то като не е в моя офис, откъде я знам, че няма да ми откраднат данните, ами всъщност може да са спокойни, защото във вашия офис хакерите пак, защото вашия офис е свързан с интернет и те пак могат да влезнат и във вашия офис вие се борите чрез вашия системен администратор, докато отсреща имате един голям екип, който се бори за вас и освен това пък в самата производство на тази система са вложени много повече мерки и това да не може да се случи, някой да не може да проникне. Аз в анонса казах, че интернет на нещата, този нов термин, също ще окаже своята съществена роля при промяна на системите за управление на бизнеса. Така ли ще бъде през 2018 година? И през 2018 и все повече и през следващите години. Изобщо интернет, ако се замислите как промени комуникацията, преди 20 години ние си говорихме с чужбина, цената на минута беше много скъпа, не смеехме да се обадим повече от веднъж месечно на роднините си. Защо беше така? Защото за да се обадите, вие имате нужда да бъде изградена съответната мрежа на телефонните компании, връзки между тях. В момента, макар че пак говорите по телефона си, разговора реално минава през интернет. Имате един огромен капацитет, който се променя динамично и съответно вие нямате нужда да имате кабел опънат от вашия телефон до телефона на вашия роднина в Италия, за да трябва да говорите. Вие се свързвате с вашата компания, тя по интернет се свързва с италианската и
Там вече пак става връзка, макар и по телефонния номер, всъщност всичко е минало по интернет. Също и с интернет на нещата. Нали, примерно, ако вземем една транспортна компания, ако тя иска да наблюдава всичките си камиони, ако примерно камиони, те, на времето трябваше специално GPS решение, съответно плаща скъпи такси на фирма, която е изградила връзки с съответния модел GPS, и в момента ви трябва просто да си вземете GPS, който може да си говори по интернет и съответно съответния софтуер. Нямате нужда от скъпата мрежа, нямате нужда от нищо. Преди половин месец бях в Румъния, там Uber е разрешен за разлика от тук и беше много интересно да наблюдавате. Фактически аз в Google Maps си пиша къде искам да отида, съответно Google Maps по своите си канали се свързва директно с услугата Uber да провери дали има коли наблизо, начертава маршрута, съответно аз в реално време мога, в момента в който си потвърда, че искам да ползвам услугата, той ми казва каква ще ми бъде цената и аз в реално време виждам по улицата на BG Maps къде се движи колата, която след малко ще дойде при мене и мога в реално време да видя кога ще дойде, съответно пък шофьора вижда аз точно къде съм спрял, откъде съм го извикал и това е един, сега някой може да каже, но това не е интернет на нещата, всъщност е същото. Нали, при интернет на нещата говориме, вече даже няма човешка намеса, примерно контакта ви вкъщи си говори с компютъра, но тук пак говорим за подобно приложение на интернет и на различни видове сензори, в случая GPS-ите и визуализацията в Google Maps. Съответно, пък тук, понеже говорим все пак за системи за управление, в момента, в който е потвърден този курс, че е направен, директно през системата на Uber се прави заявка към моята кредитна карта и сумата се взима от нея и съответно пък се начислява на шофьора, който е извършил услугата. Така че тук няма как да имате укриване на данъци, няма как, нали, веднага всичко е прозрачно, той си взима съответната сума. Добре, това е, както се казва, бъдещето е вече тук, но някои от нещата те първа се налагат, може би вече в България са се наложили, но не до такава степен, както беше с ERP системите. Каква ще е ролята на бизнес интелидженс системите? Бизнес интелидженс системите, тяхната роля е да ви дадат инструмент, с който да анализирате данните, които сте натрупали. Докато ERP системата служи да управлява процесите във вашата компания, при всеки от тези процеси се натрупва някакво количество данни. Примерно, вашите продажби за последните 10 години. Или пък движението на склада ви. Нали, какво се е зареждало. Какво... И ако разчитате само на ERP системата, вие имате всички данни вътре, процесите ви се управляват добре, но не виждате тенденциите. BI системата е този инструмент, който се връзва към вашите данни и ви позволява да си направите едни красиви графики, да видите примерно кои са били вашите продукти, които се продават най-много. През кой сезон, примерно, най-много добре се продавали и която има спадове, да кажем. Къде имате най-голяма печалба, примерно в кой град са ви най-добрите клиенти. Ако щете замърсяването на София, тези графики, които напоследък ги виждаме, пак е някаква система за анализи, която обработва данните, които събират много потребители. Така че предвид огромния обем данни, които се натрупват, някъде ми беше попаднала статистика, че половината от данните, натрупани в световен мащаб, са натрупани през последните 2 години. Тоест имаме едно огромно натрупване и все по-голямо ще бъде. Вече няма как да ги обработвате на ръка или с някакви без подходяща система. Друг въпрос, който ние така малко набързо, но штрихираме тенденциите, които сигурно през годината може да се спрем отделно на отделната тенденция, когато отново ни дойдете като гост в студиото. Но нещо много важно, което за сега не се коментира в България, много малко хора са запознати. Предстои да влезе в сила нов европейски регламент за защита на личните данни. Според това, което аз съм чел и съм се запознал, той може да промени изцяло организацията на бизнеса. Не само на управление на бизнес системите, но и на целия бизнес. Вашето мнение какво е? Със сигурност ще има такава промяна. Все още е интересно да видим в каква посока ще бъде тя. И моето опасение е, че доста от фирмите не са чували за този регламент, а той влиза на 25 май тази година. И фактически той дава доста силни ограничения за това как трябва да бъдат използвани личните данни на хората. А лични данни има навсякъде. Примерно, когато кандидатствате за работа, вие изпращате CV-то си. Това е вид лични данни. Други лични данни са, когато влизате в някой сайт и си въведете името и имейла, това пак са лични данни. И до момента разчитахте на добросъвестността на съответния
самата организация, където си давате данните, че тя няма да злоупотреби с тях. В момента вече се въвеждат доста сериозни изисквания как да бъдат съхранявани тези данни, кой може да има достъп до тях, кога трябва да ги унищожите, примерно ако събирате данните с цел дадена кампания, след края на кампанията вие трябва да унищожите данните, които вече не са ви нужни. Добре, ето при, да кажем, вие търсите нови служители. Те идват, кандидатстват, имате 100 CV-та, автобиографии, избирате 5 служителите, другите какво? Примерно казвате 10 от тях, си ги оставям за резерва, защото може примерно да ги потърся в по-късен момент. Ами това е доста добра практика, вероятно, обаче моите опасения са, че вече не би трябвало да може да го правиме. Сега те първо очакваме да видим юристите какво ще кажат по тази тема, но има доста силни ограничения и ако те не са дали изричното си съгласие да ги запазите за след година, може би вие ще трябва вече и да ги унищожите след края на кампанията. Най- пак казвам, аз не съм юрист и все още ще трябва да изследваме вратичките, които са, но друг пример, примерно е различните кампании маркетингови. Вие сте купили, примерно, даден продукт, след 2 дена получавате имейл, имаме друг продукт, който може да бъде интересен за вас. И въпросът е да ви след 25 май съответният доставчик ще има право да го прави това и вече ще му бъде забранено. Така че аз очаквам, вече има някои възражения от бизнеса срещу този регламент, но очаквам той да доведе до някои доста сериозни промени. От една страна в начина по който бизнеса работи с вашите данни и как се свързва с вас, от друга страна пък този регламент има доста силни изисквания и съответно доста от бизнеса ще трябва да промени своите системи, в които се съхранява данните, тъй като много фирми работят с 10 годишни и по-стари системи, които им вършат работа, но те няма да дадат нужната сигурност, за която този регламент изисква. И доколкото разбрах, големи са и санкциите. Благодаря ви, господин Хаджидимитров. Ще се върнем към този европейски регламент за защита на личните данни и в други предавания на бизнес темите. Така завършва те тази вечер. Довиждане до следващия път.